И здравейте хора, аз съм Александър Николаев Мастер. Днес играем една игра с зомбита. То се вижда. Нека да започваме. Така, изтеглих я тук, що ама не знам дали е много яка. Що ми спра. Но сега ще разбереме. Докато зарежда, да ви каза в следващия клип. Не знам какво да правя, затова може да дадете, нали, бързо да дадете коментар какво да правя в следващия клип, на какво да играя. Предложете си нещо, ако не, аз ще се оправя и сам. Да, нека да зарежда по-бързо, че ми губи времето. Да, зарежда. Ужас. Това нещо много гадно. Яко. Снимам няколко клипа на тази игра. Надявам се да ви хареса. Да. Нека да започвам. Плей. Та играта намерих в Octoid. Не разбирам много, но сега ще видим как се игра, значи това се движи. Къде се така това? Така. Това е добре, значи. Разбрах го, хора, разбрах го! Окей! Какво е това? Мале! Какви зомбита има тук? Всъщност играта не е зле, но доста се е готина. Добре, това е мирът на един. Точно маля не може да това. Умираме. Добре. Минахме ли го? Да. Супер! Мисията завършена. Това е много добре. Много яка игра. Аз докато разбера как се игра. Яка. Картечница. Да, я разбира. Сега ми пишат. Да. Изчакайте. Не, сега ще направя. Върна. What the fuck? Аз се живея се. What the fuck? Ще ме нападне. Страх. Много голям страх. Мире! Гадняре такива.
Какво е? Нека е. Добре. Близко да се види. Мале. Как го изяде зомбите. Мале! Какво е тук, бе? Какво е тук, бе? Аз лайка викам! Мале, ще ме убият! Мале! Трябва да убия! Давайте, бе! Мале! Много съм напреднат сега. Какво е? И минахме мисията! Супер! Супер! Много добра игра! Ма беше много трудно това ниво. Това го взема, окей. Добре. Ще ми се падне. Хиляда пари, супер! Тук нещо готино. Идеме. Yes! Не, така е. Така. Добре, махаме се така. Да. Добре. Добре. Така. Oh yeah! 2. Супер! Няма как да плащам 800. Ще си апгрейдна картечницата. 12 What the fuck? Това е някакво много готино. Мале. Много яко неща. Добре. Нека да играем така. Ама майко как се страшнаха това. Мале, тук се ме голяма битка. Аз колкото разбрах, не мога да стъгля в тази игра. Вот да. Майко, откъде излизат? Какво? Ох, мале, излегче ме биха. То се багна. Айде си малко да гледаш, какво ще кажеш?
Аха, разбрах. Какво стана, бе? Пречка важна такива. Какво има, бе? Следната атака на зомбитата. Кой зомби? Това тича. Следните. Да не да са последни. О, на това му цепнах главата. Да го видя. Мале. О, бигли, бигли! Yes! Мисията свършна. И така, хора, това мисля да е този клип. Надявам се да ви хареса. Ако ви е харесал, се абонирайте. Ако не ви е харесал, не се абонирайте. И хайде, чао!